Аз съм Кати Дойнова, а вие сте с Star Reporters. Днес ще си говорим за секс куклите. Дали мъжете ги харесват повече от жените? О, много интересна тема. Българите интересуват ли се от такива теми? Главно от секс теми се интересуват, простотия и да кахаха я тая държава. Точно така, моето момиче. Съжалявам, ама е така. Така е. Ей, ти обичаш момичета да ти мрънкат и да не им... Да не мрънкат, това куко ли да е? Е, Миша, пълни. Много обичам да ми се молят, ей. Трябва да стана една строга господарка. А, ами не ти ли мрънкат много истинските жени? Но то така по-интересно. Докъде ме снимаш? Не знам докъде си тягам корема. Ами като цяло аз нямам нужда от такива неща. Да. А съществуват вибратори и краставици. Че тази краставицата добре беше. Кратко, точно и ясно. Всъщност, кое предпочиташ? С приятелката ти или с секс кукла? Не съм пробвал. Кое, с приятелката ти не си пробвал? А не сте ли си мислили да направите примерно двамата тройка с секс кукла? Не. Аз съм го мислил с това момче заедно. Дай по една царевичка да вземем. По-големи. Две царевички по-големите. Секс кукли ползваш ли? Да. Верно? Да. Ма имаш ли си? Да, две. Не, правиш ли тройки с тях? Да. Верно? Да. Ама от тия деца секс шопа на дубами? Да, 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 също. Пълниш ли ги яко? А? Пълниш ли ги яко? Капачката. Трябваше да сложа малко вазелинче. А имаш и гадже, да. Боже ми, ти си ненаситен. Бе. И не я пълня до капачката. Предпочитам жена. А имаш си жена? Няколко. А виждал ли си има едни такива секс кукли, дето ги, не съм сигурна дали са ги произвели, но са точно едно към едно с жив човек и правят каквото им кажеш. Да, едно приятелче ползва. Мяу! Чувам ли се, виждам ли се? Секс кукли ползваш ли? Ползвам, да. А гаджето ли ти е? Да. Тройка правили ли сте си? Не. Правила съм орги. Те повечето истински са като кукли, така че то са... Така е ми, то надуваема работа. Отивам да чукам една танцорка. Добре, развънни после. А обмислили сте тройка с секс кукла? Не. Няма нужда да вкараме допълнителни неща. Достатъчно забавни сме един за друг. То с Сладур да го питаме. Свърши. Ние сме си секс куклите. Секс кукли ползваш ли? Да. Сериозно бе, човек? Да, сериозно. И как е? Супер е. Момичета? Не. А ти ползвала ли си? Ами ползвала съм. И какво правиш с тях? Еми нищо, тройка с гадже. С гадже? Бе, ето ти да си купиш една кукла за всеки случай от без контрол, къде са ми фуерчетата. А няма ли да ти е по-добре да имаш секс кукла, която не ти мрънка, не я боли глава, прави каквото искаш? Вероятно ще е готино това нещо, но все пак живото е по-добре. Как ще да ги питам тия, ама те са майка и дъщеря. А секс кукли ползвал ли си? И ти ли си от бомбоните на кришнарите? Значи няма те пусна да мръднеш тази нетка, времето ти изтича. Като чука тук апарата, да. Чука апарата. Секс кукли ползвали ли сте? Не, ама отиваме на норвежко кино и... Закъсняваме. Много е напрегнато положение. Вече много пресипа устата. Това е от гадната кола, да знаеш. Не от свирки. А как се задоволяваш сексуално? Може ли да не отговарям? Не, трябва да ми отговориш задължително. Както всеки друг човек, мисля, че всеки знае много добре как се слуша на това. Много голямо дълнище съм, ей. Аха, какво става бе, сватбар, секс кукли ползваш ли? Не, няма си. А по принцип според тебе, кое е по-добре, секс кукла или приятел? Приятелка, естествено. И кажи во плът да усещаш Солют. Месо. Виждат ли ми се на камерата? Ами малко материал. Или ти си от тия като мен, де ти яко секси и не мрънкаш? Е, за какво да мрънкам? Няма какво, нали? То си е хубаво. Ами да. Аз ще отговоряха за тройки и за това. А, на тебе не ти мрънкат. Еми... А глава боли ли ги? Боли ги. И аз съм стерин. Остата ли? Не му даваш? Секси, мадафака! Купих си го от Амстердам. Купих си го от Амстердам? Да, да. Там секс-шоповете са на 4 етажа, не на един. Кучки!
се правиш на Супермен да влизаш в стаята? На метал и да викаш, ще обладая. Значи, без контрол. Секс кукли ползвате ли? Не. Защо? Защото са много скъпи, май. А, има и ефтини, дед ги надуваш. Те ефтини. И пълниш до капачка. Може би трябва да почна да излизам по еротично бельо и ще почнат да искат да се снимат с мен. Имаш гадже или какво? Еми, то да беше едно добре ще... Плейбоя на София, тук го фанахме да си говорим. Никога не е късно за едно патронче. А, иначе не ползвате ли нещо, белезнички? Е, това е много банално, това всички такива неща ползват. А, какво не е банално ползвате? Еми, ето това са сваровски камъни, кой може да се похвали, че си има играчки с сваровски камъни. Е, айде са, едни камъни. Аз си връзвам за леглото с белезници. О, ми ето и тогава да си купиш още едни нови белезници от Без контрол. Добре, може ли Ивана да си купи? Може, бе, какво ти искаш си купи?